Давай. Цел живот ще ги чекам. В един момент, когато са обещали, трябва да донесат всички пари, защото само половината. Ако са дали всички, ще ни от бастунчето. Ако не са дали всичките, ще си сменим топалките, разбираш. В един момент ще си ходим с други неща на супа за урода. Ако ще преговаряме да си ходим с бамбуковите тръстики, а иначе си вземат дръвцето. Или да ги пращат, или да ги взимат. Образнаме се ни същи стари майстори да се занимавам.